Второкласници в Шумен изучават компютърни науки като игра. Макар и още малки, децата се учат да програмират по проект Scratch предизвикателство. С него те се включиха в световната инициатива Часът на кода. Седмицата на кода ще се проведе между 5 и 12 декември. 8-годишни момчета и момичета от Шуменското училище Цар Борис I се учат да програмират. Изключително сложната материя те овладяват под формата на игри чрез програмата Scratch. Виждаме и смисъла на изучаването на компютърни науки от ранна детска възраст, защото децата са вече запознати с компютрите до някъде. Училището изостава с това, което трябва да им предложи за тяхното образование по компютри и смятаме, че с този част на кода ние даваме една така добра декларация в нашето училище, че искаме да се обучаваме в компютърни науки и че това е бъдещето на образованието и в България. Второкласниците приеха радушно и засипаха с въпроси професор Красимир Манев, преподавател по информатика и математика и президент на Международната олимпиада по информатика. Какво обичате най-много да правите? Да играете! Имате ли други игри? Децата признаха, че обичат да играят на компютърни игри, но не само. Уча за животните. Чета как се гледат, кои животни гин в Шумен. Сложен ли е компютърът? Да. А като пораснете, ще станете ли програмисти? Да. Чрез компютърната програма Scratch децата се запознават успешно с основите на програмирането, категорични са специалистите.